Добър ден с новините на телевизия Европа в 14. 1 милиард 623 милиона лева са предвидените средства в проекто бюджета на София за 2019 година. Най-много средства са отделени за модернизация на градски транспорт, ремонти на улици и булеварди и нови паркове. Камелия Колева сега с още подробности. Добър ден, Ками, към теб. Здравейте от Правец, където се провежда традиционният семинар за приемане на бюджета на столичната община. 1 милиард 623 милиона лева са средствата отделени за бюджета за следващата година, като най-големия инфраструктурен обект ще бъде строителството на метрото. Предстои да бъдат пуснати 8 нови метростанции. Ще се извършат и ремонти на 15 булеварди и улици в града. Продължава да бъде приоритет и масовият градски транспорт. Няма да има увеличение на местните данъци и такси. Такси, вижте повече подробности. 67 милиона лева повече са заложени в бюджета за София за следващата година в сравнение с 2018. Най-много средства от финансовата рамка, което е малко над 1 милиард 623 милиона лева, се отделят за транспортната инфраструктура на града. Това са близо 448 милиона лева. От тях 306 милиона са за строителството на столичното метро. До края на следващата година ще имаме изградени 48 км метро мрежа, при положение, че само преди 10 години те бяха около 10 км. 90% от автобусите на градския транспорт до края на следващата година ще бъдат изцяло обновени, като само преди 10 години имахме автобуси със средна възраст 20 години. Сериозно перо от бюджета е предназначено за възстановяване на парковите пространства в града. За следващата година залагаме завършване на цялостната реконструкция за Западен парк, изграждането на разширението на новия парк Възраждане, заедно с първия обществен аквапарк в парк Възраждане и, разбира се, обекти от Северен парк, Борисовата градина, Южен парк, парк Дружба. С 38 милиона лева ще продължи реконструкцията на улици и булеварди. И на четвърто място, разбира се, моят личен приоритет, това е образованието, с наистина рекорден бюджет за образование за следващата година, общински средства и средства от оперативна програма Региони в растеж, 15 нови сгради на детски градини, заедно с изцяло преизграждане на няколко сгради, които в момента започваме. И през следващата година не се залага увеличаване на местните данъци и такси, подчерта столичния кмет. На фона на предизборната битка, която се отчертава тогава, Фандъкова посочи, че за нея най-важният приоритет ще бъде изпълняването на бюджета по план. На 17 януари 2019 година проектобюджетът в окончателния си вариант ще бъде внесен за гласуване от общинските съветници. Информация на Камелия Колева. Млада жена на 24 години е била убита в столичен хотел. От МВР съобщават, че по случая е задържан 37 годишен мъж. Сигналът за откритото тяло е подаден малко след 8 часа тази сутрин. Криминалисти работят на място. По случая е образувано досъдебно производство. Софийска градска прокуратура внесе в съда обвинителния акт срещу двама от квесторите на Корпоративна търговска банка. Елена Костадинчева и Станислав Лютов са обвинени за умишлена безстопанственост в особено големи размери. Според прокуратурата, в качеството си на длъжностни лица в периода от 20 август 2014 до 14 януари 2015, те не са положили достатъчно грижи за стопанисването и запазването на повереното им имущество, поради което са били нанесени значителни щети на фонда за гарантиране на влоговете в банките. Общо 1 милион 70 383 лева и 83 стотинки. Държавното обвинение смята, че Лютов и Костадинчева умишлено са прехвърлили за изплащане към фонда за гарантиране на влоговете в банките 9 договора за индивидуални срочни депозити с привилегирована лихва. Това е нарушение на закона за гарантиране влоговете в банките, където е записано, че не се изплащат гарантираните размери по влоговете на лица, на които са били предоставени привилегии. Ако бъдат признати за виновни, квесторите могат да получат от 3 до 12 години лишаване от свобода, лишаване от право да заемат определена обществена или държавна длъжност. На двамата обвиняеми е наложена мярка за неотклонение подписка.
Мощна експлозия пред гръцката телевизия Sky Fatina. Инцидентът е станал около 2 часа и 30 минути в нощта срещу понеделник. Няма пострадали, но са нанесени значителни материални щети на сградата на медията. Бомбеният механизъм е съдържал около 10 кг взривно вещество, съобщават от полицията. Около 45 минути преди взрива извършителите са предупредили, че на страницата си в интернет и с телефонно обаждане до телевизионния канал за готвения взрив. Това е дало и време на полицията да реагира и да евакуира района. Според първоначалните оценки на гръцката полиция, зад бомбеното нападение стори терористичната организация група на народните бойци. Нейни членове до сега са извършили подобни нападения срещу офисите на Съюза на фирми индустриалците на Юробанк и на Атинския апелативен съд. В сградата на телевизия Sky се намират и офиси на гръцкия вестник Катимерини. От Съюза на журналистите в Атина определиха случилото се като атака срещу демокрацията в страната и настояха за бързо разкриване на извършителите на инцидента. Трус от 5,7 по Рихтер наложи евакуацията на над 400 души в китайската провинция Сичуан. По данни на местните власти, най-малко 16 са пострадалите. Съобщава се за няколко разрушени сгради и активизирали се свлачища, които са затворили пътни участъци. Епицентърът на земетресението е бил на дълбочина 12 км на около 70 км от град Ибин. Последвали са 70 вторични труса. На място все още работят аварийно-спасителни екипи. В района на земния трус беше обявено извънредно положение. Затварят незаконните рудници в квартал Рудничар в Перник. Това обеща пред екип на телевизия Европа говорителят на полицията в града Венцислав Алексов. През последните години незаконните изкопи доведоха до пропадане на къщи. Репортаж на Иван Гергов и операторите Румен Милошев и Георгия Иванов. Перник, квартал Рудничар. В някога славния миньорски град все още се добиват големи количества въглища. За съжаление обаче, доста от тях по незаконен начин. В квартала, в който се намираме, две къщи са пропаднали и изселени хората, които живеят в тях, заради опасност от срутване. В момента този незаконен рудник, който е изграден върху бивши военни бункери, е затворен, но копането продължава в друга част на квартала и отново под къщи, в които живеят доста хора. Вижте повече. Проблема с нерегламентирания добив на въглища на територията на Перник датира отдавна. Копае се усилено, неспирно и по много. Копае се без оглед на безопасността, без оглед на това, че сградите, намиращи се над незаконните изкопи, се рушат. В квартал Рудничар, където беше екипът ни, са най-засегнати от този проблем. Пропаднало е тук това цялото, където е циментирано, всичко беше яма. Аз не можех да отидем до кучето. Копайте въглища. Другарите роми. Взети са мерки към края на 2017 година. Затрупани са входовете към незаконния рудник, които се намират в долната част на квартал Рудничар. Въпреки това проблемът не е решен изцяло за хората, защото къщите им все още поддават. И ако в долната част набезите са спрени, то в момента наред е горната част на квартала, в непосредствена близост до ромската махала. Там се намира изоставен преди години рудник, чийто концесионер е белгийска компания. Абсурдът е, че копаещите често правят изкопи под своите собствени къщи. Хората разказват също, че в нелегалните мини се е стигало до смъртни случаи през годините, тъй като копаещите не се съобразяват с елементарни правила, ключови за миньорската работа. Има много народ измре горе от метан. От метан и се отрови. Които незаконно са добивали? Да. И те се отровиха и много народ умре. Търпят загуби и търговците, които продават въглища от законни мини. Много са големи разходите. Ако погледнем реално, значи за едно 20 000 тона добити и продадени въглища, това са над 1 милион приходи към държавата. Тези, които добиват незаконно, продават, предполагам, на по-ниска цена. Вероятно и не се плащат никакви данъци. Проблемът е особено актуален не само в Рудничар, а и в доста други райони на Перник. Незаконният добив е на местата в квартал Драгановец, в квартал Рудничар, квартал Кълказ, квартал Хумни дол. От началото на годината незаконният добив, транспортиране, съхранение и продажба на земни богатства, това число и въглища, е записано като престъпление в наказателния кодекс. Това, по думите на кметицата, е имало възпиращ ефект. През 2016 година около 20 лица имат актове за незаконен добив. Над 650 чувала бяха иззети и мисля, че това до някъде доведе до
факта, че 2017 година значително намаляха лицата, които извършват добив на въглища по незаконен начин. Иначе екипът ни получи уверение от представители на МВР, че незаконните изкопи в Рудничар ще бъдат запълнени в най-скоро време. То зависи от общината, така че това, което зависи от нас, ние ще го направим. Естествено, че те трябва да имат готовност и ще бъде направено, правено и ще бъде направено. Освен постоянните, по думите на властите, запълвания на незаконните изкопи, се търси и постоянно решение на проблема. Министерството на икономиката е задействало проект за няколко милиона, който е насочен към рекултивирането на всички незаконни изкопи на територията на град Перник. Очаква се скоро проектът да бъде реализиран. Кога точно, предстои да видим. 78% от българските граждани са против еднополовите бракове. Това показват данни от проучване на Gallup International. На 60% от участниците в допитването се обявяват за възможността за сключване на брак между хора от различни раси и етноси. Българите се отличават като умерено толерантни по отношение на семейните отношения. Мнозинства от над 70% се обявяват за защита на правото на аборт и развод. Също мнозинства от над 70% защитават правото на съжителство без брак и отглеждането на деца в такава среда. Идеята за възпитателно насилие не се споделя широко. Макар и с повече нюанси, по-скоро надалява мнението, че шамарите за децата не са приемливи. 75% от българите подкрепят мнението, че мъжът трябва да бъде този, който носи основните доходи на семейството. И към Берлин, където дядо Коледа достигна децата по нестандартен начин. Вижте. Дядо Коледа изненада децата в Берлин. Вместо през комин, белобрадият старец се спусна по въже от 100-метровата кула Колхоф на Потсдамер плац. Той спря първо на 24-я етаж от кулата, където е разположено популярно заведение с панорамна гледка. След това продължи спускането си по въже по фасадата на сградата и раздаде подаръци на децата, които го очакваха. Коледа е много изтощителна, но въпреки това е прекрасно да видиш щастието в очите на децата. Това стопля сърцето ми. Обикновено през декември децата в Берлин получават подаръци два пъти. Вечерта срещу 6 декември, когато е денят на Свети Николай, малчуганите поставят чифт свои обувки пред входната врата на дома, в който живеят. На сутринта намират обувките пълни с малки дарове като портокали, шоколад и ядки. На бъдни вечер децата получават по-големи подаръци по случай празника на Рождество Христово. Коледният сезон в Германия, както и в други европейски страни, продължава до 6 януари, когато е Богоявление. Страната е известна със своите коледни базари, които се смятат за първите в Европа, датиращи още от средновековието. Освен подаръци и коледна декорация, на базарите се продават греяно вино, традиционният сладкиш Штолен и други лакомства. С това се разделяме. Приятен ден!